имаше една европейска директива, където трябва да има хармонизиране на правилата при комуникацията между отделните държави и от тук, както винаги, ние така сме малко далечи страни от реалностите, които така правилата, които важат в останалите държави от Европейски съюз, и ние трябваше да направим тези промени. За съжаление обаче те са така би ги нарекал частични до някъде, защото те не касаят изцяло всички доставчици, а евентуално ново появили са доставчици на природен газ. Сега бизнесът реагира така доста остро, макар че те не са, голяма част не са пряко засегнати, тъй като това касае най-вече консуматорите, които потребяват газ с високо налягане. Те са директните участници в... Кои са, например, те? Един от тях е Овергаз, да речем, и още на Стомана Перник. А защо каза, че този начин на таксуване ще се отрази най-вече върху топлофикациите? Един от губещите, освен бизнесе. Защо? Топлофикациите са другия голям играч на пазара, който потребява газ с високо налягане. И по тази причина, оттам насетне газоразпределителните дружества, те имат вътрешни мрежи с ниско налягане и там крайният клиент, де-факто, той няма да усети тези промени. Битовия клиент. Да, битовия потребител той няма да усети, и не само. И много други предприятия, които ползват газ, но с ниско налягане, те също няма да усетят тези промени. Сега, най-интересното е тук, че не се знае дали ще бъдат променени правилата и за Газпром експорт, където там е всъщност най-интересната част. Така, въобще известно е, че таксите, които плаща Газпром експорт, са далеч по-ниски от всички останали точки на света, бих нарекал. Не е ясно обаче сега дали те ще бъдат включени в тази група за промяната. Добре, това от кого зависи? От България или от Европейския съюз? Не, защото има дългосрочни договори. Да, точно така. Има дългосрочен срок договор, който е до 2029 година. И сега не се знае как, макар че има една така тенденция в Европа, всичко, което не е коректно, то автоматически трябва да бъде елиминирано. Дали ще бъде променено това и за Газпром експорт, още не е ясно. Или поне не е поднесена никаква информация в тази посока. Всичко друго са детайли, които не би трябвало изобщо да правят впечатление. Обаче, ако това нещо се запази, то на практика всичко друго се обезсмисля, тъй като конкуренцията едно 87 долара за 1000 кубически метра е таксата, която плаща Газпром. При положение, че за вътрешната мрежа Булгартрансгаз иска 19 лева, което са някъде 11-12 долара. Ясно. Добре, въвеждането на, с това да завършим темата, въвеждането на тези, на този модел входно-изходен таксуване на доставките. Сега те доставките обявиха между 2 и 3%, че ще има увеличение. Не, става въпрос за конкуренцията. Тази постоянна конкуренция, защото вчера излезе информацията, че още една крачка направена към прословутия интерконектор с Гърция, дадено е разрешение да се обявят конкурси, търсене на доставчици и така нататък. Какъв е смисълът тогава, ако тези такси правят неконкурентно способен един чужд? Ето, това е въпроса. Това е въпроса. Ако това не бъде променено, всичко друго се обезсмисля. Обаче България не може да се откаже от да не приеме тези такси. Според мен има начини, по който да... Да, не може да се откаже в никакъв случай, но в същото време те биха могли да ревизират договора с Газпром експорт. Ако това не бъде направено, нали, с мотива, че това е дългосрочен договор и така нататък и така нататък, значи всичко друго е безпредметно. Добре. И по никакъв начин няма да помогне за... Колко бързо може да стане това и да приключим газовата тема?
О, това в много кратки срокове би могло да се случи. Въпрос на политическа воля по-скоро. Някой да вземе решение. Добре. Сега, когато обявих още преди два дни, че ще ни гостувате, темата беше Brent, който някъде вторник сряда за малко докосна $60 за барел. Така ще влезем в темата за горивата в България. Имаме една графика. Дайте да видим графиката. Това е буквално за последните 5 дни. Виждате ли, от 24 дни, какво стана в началото на седмицата, този пик, това докосване почти до 60. Днес виждаме вече сме долу съвсем ниско. Това е седмичната. Още по-интересно е годишната графика за изменение на цената на Brent. Ето е и нея. Така или иначе се вижда, че има една възходяща тенденция. Какво става? Защо докосна 60? Те са пределно ясни нещата. Ако си спомняте, преди няколко месеца коментирахме тези неща. Защо има разлика между цената на лекия суров американски и Брента? Тогава казах, че политическия риск де-факто предопределя тази разлика. Иначе би трябвало WTI, американския лек суров петрол, би трябвало да е по-скъп от Брента, тъй като е по-качествен, да. но е обратното, защото тук имаме вкаран сегмента на политическия риск. Оттам насетне лятото беше само $2.50. Е сега само заради референдума за независимост на Кюрдистан, веднага отиде с $7.50 разликата, т.е. вкарвайки политическия риск, цената на нефта отива в... А противодействието на шистовите под... Сега, той за това, лекия суров петрол в Штатите, той не се влияе от тази, той си остана на същите нива. Там обаче пък серията от урагани малко помогна да отиде, така да се доближи до $50. И де-факто... Прогнозата ви? Това са краткотрайни такива. Ще видим, че той ще се върне в обратни позиции в така близко бъдеще, ако няма някаква друга сериозна друг сериозен политически аргумент, който да повлияе върху сега, върху имаме в България господин Начев, вчера Валентин Златев, шефа на Лукойл Нефтохим, в качеството си на председател на Българската газова и каква беше? И нефтена асоциация. Да. Каза, че всичко е наред с цените на горивата в България и че отново това беше така топка срещу Марешки. Каза, че ако има проблем е това, че всеки втори литър гориво в България бензин е безплатени данъци, което означава контрабанда. Сега, да, господин Златев не за първи път си играе с числа и цифри. Така той малко като дявола Евангелието чете нещата, защото преди да коментира какво правят другите, според мен той трябва да отговори на два въпроса, които касаят само и единствено Лукойл. И един от тях е злоупотреба с господстващо положение на пазара, тъй като на практика цените на едро в България са по-високи от цените на едро за износ. Това е типичен пример за такова влияние. И другото е защо години наред Лукойл няма нито стотинка печалба към държавата. Ето тези два простнички въпроса. Първо той трябва да отговори и едва тогава да коментира какво правят другите. Сигурно има си внос, сигурно той влияе върху пазара. Това така не подлежи на съмнение. Въпросът е, че според мен той трябва първо защото, да... Големият въпрос е колко процента е този внос, за който говори Валентин Златев. Защото ако е 3-4-5%, ясно, че не може да има такова влияние върху пазара. Именно за това и да реч. Все пак да знаем, че като директен играч с своите бензиностанции, те държат 30% от пазара. С останалата дистрибуция, така нещата отиват доста нагоре.
И мисля, че е така най-малкото некоректно по този начин да така от шефа на Лукойл да излизат такива коментари.